преди да излезат другите групи, имам още две песни, или три. После имам още няколко на тия, които сме писали да се тръгнат. Следващо. Ей, йоу, извикайте силно за RTF, които са хедлайнери. Ето ги! RTF! Силно за MP! А ние битваме по-че тяхме микрофата. Няма значение. Пусти. Йо! Не се опитайте в кабели!